Имаш упорито замърсяване като ръжда, боя, нагар или дори графити по фасадата. Не е нужно да подменяш повърхността. Има много по-чисто и лесно решение. Премахваме замърсявания без химия, без вода и без търкане. Лазерът ни изпарява само наслояването без значение от вида му. С нашия мобилен екип идваме на място, директно до вас. Ние можем да премахваме ръжда, оксиди, боя, лак, нагар, масло, графити, биофилм и много други мръсотии. Единственото, което не можем да махнем, са мръсотиите, които гледаш в интернет. Почистваме каквото е нужно от метал, камък, дърво, тухли и редица други твърди повърхности. Можем да помогнем освен за вашите битови нужди, така и за индустрии като хранително-вкусовата, автомобилостроене, реставрация на паметници, авиация, корабоплаване и много други. Ако имате замърсяване, което не знаете как или не можете да почистите, попълнете кратката форма, а ние ще се свържем с вас, за да уточним детайлите. Не губите нищо, защото преди да ни дадете каквито и да било пари, ние ще направим демонстрация и плащате само ако сте доволни от нея. Очакваме ви!